Черният дроб е лабораторията на нашия организъм. Не спира да работи дори когато почиваме. Ежедневно го претоварваме с вредни храни, токсини и алкохол, без дори да съзнаваме. Той не се оплаква, не боли. Няма да каже колко му вредите, докато не стане твърде късно. Защитете го сега. Doppelherz HEPA Balance. Естествени съставки от артишок и бялтран в подкрепа на черния дроб и доброто храносмилане. Doppelherz – доказаното немско качество.